Днешния ви работен ден. Задачата е съдене на ягоди. Вижте колко напрегнато работят, идва някакъв шеф. Ставайте, идва някакъв наистина. Английски къде чувам. Почивката е след 20 минути, станете. 20 минути преди почивката. Напрегнато съдене на ягоди. Пика на сезона е започнал. Хората седат и се потът. Да се не види. Колко е ладово това. Ела тук при нас, бе. Къде е бегата? Виж най-голямото ни занимание. Ето най-добрия. Ох, ма! Ето. Да го бием с ягоди. Това е моето оръжие, с което си отмъста. Да го бием с ягоди. Давайте, убийте го. Макс! Пригответе се. Макс! Пригответе се. Огън! Мъжа така! Добре, айде, мир. Стига. Стига вече. Стига. Чакай! Работата на оператора е най-сложна. Готови! Пригответе се! Cameraman! R! On the fire!